Здравейте на всички, добре дошли на поредния влогмас, не знам кой номер е. Днес се прибираме в Бургас. Път за Бургас и това грозно време. Сега апокалипсис е вън, то ничката. 2020-та не беше апокалипсис. Нямам търпение сама като година, как иде. Преди да отидем в Бургас, ще минем през Пловдив, защото много от вас харесаха предишния влог с Риджи и искат общи контент. Отделно аз не се насладих на Пловдив. Между другото, имаме Пловдив и не само да се видим с Риджи, а защото има отворена ледена пазара. А познайте кой е тука? Отново. Отвърши им образа да ме гледат. Предварително проучих нещата. Къде отивам, само парко място трябва да намерим, ще знам с кола как се стига. Ей, пеша, бе. Добре, къде отивам? А може ли да карам? Ролери карам? Та ли мога да карам? Боже мой! Ще бъде интересно. Със сигурност. Но най-добре да им да хапнем някъде, защото... Да, нека отивам да хапнем някъде. Ето ни тримата глупаци. Чудим се как се плаща. Просто да е сложно това нещо. Просто пусни някакви пари там, пак каквото стане. Искам само да видите с кой съм облечен. Тук е, мисля, че около... Това е момчето от Бургас идва. Мисля, че около 2 градуса, забравих си якото в София. Искам да видите! Ние криваме на зарплата. Чакай, какво става, бебе? Извинявай, и това нещо струва 1 лев. В момента крием Светозар. Направили сме. Пак недоволство е, пак недоволство това момче. Врата да се отваря и затваря. През 5 секунди. Да, отвам през 5 секунди. Но ние го пазим и никой не го вижда. Поне спести едно левче. Модерните! Как беше? Как беше експириенса в модерните туалети? Чак такива луксове. Еми, дойдохме до Пловдив не само заради празалката, ми и заради дюнерите. Да, искаме... И да се изпекаеш в нашата модерен туалет. Абсолютно. И кой шаурма? Хляб, стоя, това е, сега съм го направила. Аха. Добре дошли в закусаната на Зар Кораев. Не знам как от Пловдив ви оцелявате тук, ама аз замръзнах. Аз съм от Родопите. Аз съм от планината, аз съм свикнал кара. Аз съм той, аз съм уни. Е! Здравейте, вие сте на Макбенга. Така, искате ли да играем на една игра? Правилата са следните. Аз казвам една дума и който първи от вас запее от някоя песен с тая дума, може да е българска песен, може да е чалга, може да е каквото се сетите, която песен се сетите с тая дума. Там се не да е някакви рандом думи като полиглот. Полиглот. Готови ли сте? Yes. 3, 2, 1. Любов! Любов ли е? Да! Щом ревнуваме, така! Защо не пееш, бе? Това е едно на нула. Три, две... С Богом! С Богом, моя любов! Какво ти става на тебе? Той още не се е нахранил, за да мисли. Бе, може би мозъка ми замръзна. Три, две, едно... Сграда! Моя? Чакай, аз съм аз на цикли. Добре, Зарко, виж, ако ти е студено, мога да не ходим. Аз нямам проблем. На него, ама въобще не му се ходи на човека. Защото той никога не е карал. Бебе, виж, ще сме като тези двамата. Само че аз съм е там долу. Ето. Виж го, виж. Страх ли те? Чакаме те на мъчение. Аз да ви чакам там, ако не са. Е, не са толкова. Ма на теб как ти избраха точният цвят, бе? Това е ляп. О май гад. Как е? О, но. Добре е професионал, добре е професионал, окей. Айде, ти си! Давай смело! От
Пусни се, просто се пусни на парзалката. Ма, видя ли го? Да! Изгубихме Реджи. Нямаме никаква идея къде. Аз съм научик. Опа. Не кръвче ми, направо да отрешната леса. Няма, няма да удажеш така. Хайде. Как ги пускат? Дай, дай, видай. Дай му! Студено ли те? Оле не си вече от Пловдив, харесва ли ти Пловдив? Да, харесват ми хората. Добре, ще се опитам да влогвам и да карам. Поне ще се опитам. Но да, това е мега якото. Елайте на бледената парзалка, това разбира се, не ми се плаща да казват нещо. Просто подкрепете хората, които са направили единственото развлечение. Защото в София нямаше, в Бургас няма, или има по принцип, но не работят, така че подкрепете ги. Ела да правим една хореография, пусте. Сега искам да ми кажете какви са вашите впечатления от Пловдив. След това. Пловдив е мега якия град, като изключим само паветата, това оках и бъде. Но хората са много яки, не това ми харесва. Ей, просто набързо исках да кажа, че много се радвам с всички вас, които се видях. Много вас харесват мърча, много вас харесват видеята. Харесвате Vlogmas, това е много мило. Също така харесвате и английския ми YouTube канал, което е още по-якото. И да, просто много голямо благодаря. На сега и къде отиваме? Може да си вземете мърча с 30% намаление. Да. Мога да ви кажа, че... Мога да ви кажа, че... Това е много мило! Не сме се оговаряли между другото. Да, случайно става това нещо. Това е много мило. Окей. Сега ще влизайте в сайта. Сега, веднага. UTD Clothing точно. Както и да е. Реджи, къде отиваме? Сега мислим да им на гръмната база. Две прекрасни гледки на едно място. Предния път като дойдох, беше също много красиво, но и вечер е много красиво. Има някакво спокойствие тук. Падна. Това беше поредния влог от Vlogmas с Зарко. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се, ще ме изключително благодарен да ми помогнете да стигнем до 100 000 абонати. И за тези от вас, които искат още контент, може да видите и английския ми YouTube канал. Също така, Реджи има YouTube, има TikTok, Instagram, долу ще има линкове към неговите социални мрежи. Да, благодаря ти и няма търпение да се видим отново.